Здравейте хора! Днес ще ви показвам моята къща в Driving Empire. Така де, днес ще ви показвам моята къща в Mega Mansion Tycoon. Както виждате, тук съм 100%. Паркинг спота го оставете. Beach House ми е 9%. Ето, иначе моите коли. Nissan GT-R, McLaren 720S Coupe. Мисля, че това е Honda или не знам какво е. Да, майче е Honda. Която като влезете в групата на състателите, ще видите безплатно. Да, така. Това така е нещо такова. Ето тук имаме туалетна. Ще ме извините ли за момент? Така, ето гаражчето. Ето има боулинг, но за жалост не можем да играем на него. Тук имаме една стаичка, нещо сауна, ама не е сауна. И хора, мазето ще го оставя за накрая на видеото. Така че да не забравите да се абонирате, да сложите един лайк на това видео. И ако искате още такива видеа. Ето тук е пак нещо като хубаво, според мен. Вече сме на втория етаж. Това пак е нещо като хубаво. Тук е кухнята. Ето и. Ето още една туалетна. Така. Тук още една кухня. Сега тук тези стаи. Това тук е фитнес. За трениране. Това тук е също. Това е стая, която има пак туалетна баня. И стаи са готини. Тук имаме и кино. Още една стая, в която пак има баня. Тук е. Пак нещо като само откъде. Така хора, тук имаме тенис. И тук имаме асансьора там. Стойте. Там. Е асансьора. Хора, private server е безплатен. Тоест няма за какво да се требожите. Имаме и басейн. Така. Сега нека да отиваме към третия етаж. Така. Още една стая, но в нея няма кинев. И в тая няма кинев. Ето това е гейминг стаята. Тук си имате и тераска. Малко птички да взимате. Тук пак нещо като хол. Баня. Хора, аз днес като играх с приятел, тук не си бях довършил нещата. Как не ми е довършена къщата? Как не ми е на 100% и чак тук да разбрах. И тук беше също. Баня. Това е любимата картинка напред, още той харесва аниме. И да. Тук има чил стая. Чил. Това е една от готините стаи в къщата. Колко е готин. Има си компютърче. Има си голяма баня. Вау! Има си клозет. Не, има си шкаф. Так.
Сега тук има нещо като тераса. И това е хеликоптера. Готин е. Да. Така, сега, както обещах да покажа мазето и ще го покажа. Така. Сега ще видите красотата. Добре. Имаме аквариум. Тук е много готино. Имаме стая с аркадни машини. Според мен също една от яките стаи. Даже се намираме и над под басейна. Тук има стая. Но тук има кола. Дисплей на кола. Това е готино. Тук пък има библиотека. Това беше от Хелуин май. Ама може ще да го вземете и ще да го правите на мощ. И хора, това беше къщата. Искате да видите как се достроявам другата къща, натиснете палчето нагоре, абонирайте се за канала за още такива видеа и довиждане!